сме пред Кенана с мама и там, не знам дали виждате, има някаква странна фигурка, но ето тая катерушка, която живея тук в този град 4 години. Идвал съм тук повече от 6 пъти и мога да се заклея, че това го нямаше и изглежда 3D. В смисъл, това нещо го нямаше на катерушката. Нямаше такава картинка на Луиджи, на тая въртележка и това изглежда 3D. Седна някакъв човек, брат. Аз мога да видя кожата и големия нос, даже сенките. И сега много внимателно пристъпваме. И чао хора, защото може да видите, че държа в телефон. Това може да е даже и скинволка. И ако видите, че държа нещо, може брат да дойде тук да ме убие. Наистина, това си е скинволкър и аз съм сигурен. И може да видите, че държа и да чуи, че говоря, защото те са супер развити. Знаете какво е. Какво да кажа, приятели?